Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Иван Йорданов ни връща към контестацията, която Racing Point подаде срещу екипа на Renault относно работата на системата за баланса на спирачките. Като конкретната тема, ако се докаже, че системата е нелегална, какви биха били последствията за Renault? Съжалявам, че отговарям на въпроса след като вече решението е взето и общо взето знаем какво е наказанието, какви са последствията от всичко това, което стана, защото да, в миналото за подобен тип нарушения, примерно отбора на Тирел беше изваден от шампионата през 1984 година, Тойота през 1995 и така нататък. И другата част на въпроса е как екипа на Лоран Строу е стигнал до тази информация. Значи започвам отзад напред. Още от лятото, от състезанието в Силвърстон, системата на Рено за баланса на спирачките се мониторира от екипа на Форс Индия, част от останалите отбори, защото член на отбора на Рено преминава на работа в екипа от Силвърстон. И в крайна сметка той подсказва, че там има някакъв софтуер, с който работата в тази област се облекчава. След това вече идва по-конкретния анализ в работата на автомобила, връщане към едно видео от камера, която е поставена буквално върху лицето на Дани Рикьярдо по време на предсезонните тестове и се вижда много ясно как на дисплея на вулана се получава информация за промяна в баланса на спирачките, а той всъщност не влияе по никакъв начин в тази посока. Т.е. той не прави превключване на преместването на повече усилия към предните колела, спрямо задните колела. По принцип в Формула 1 правилата изискват пилота единствено и само да има право да променя силата на спирачното усилие в предните и в задните колела. Те са на два отделни спирачни кръга посредством превключвател, който се намира или с бутон, или с класически превключвател на вулана, и отбора няма право по никакъв друг начин да променя това съотношение. Като промяната се извършва, спомня си, Валтери Ботас ми е разказвал, 2-3 пъти в обиколка правят пилотите тази промяна, за да могат да контролира по-добре от една страна работата на автомобила си, като поведение, като влизане в отделните криви, преди тях, разбира се, подхождането, начина по който колата завива, температурите, съответно в спирачките и в гумите, дали задните гуми, примерно, започват да прегряват, започваш да прехвърляш малко повече от спирачното усилие към предните, за да се облегчат те, поне в процеса на спиране, или пък трябва да прехвърляш повече енергия към мотор-генераторната група. И тук всъщност е голямата игра. Какво точно FIA са видяли, че има при Renault? Значи, тяхното съобщение, тяхното комюнике е доста неясно написано, защото те не откриват нарушение в правилата при тяхната система пряко. В същото време дисквалифицират автомобилите от състезанието в Япония, защото все пак има някакъв вид помощ от страна на автомобила при управлението на пилота, като сега най-вероятният анализ на това, което има като работа при тях, е свързан именно с отдаването на енергия при спиране и при по-голямо или по-малко количество енергия, което отива към мотор-генераторната група от там към батериите, естествено, че се променя силата на спирачното усилие и съответно оттам пък по чисто, как да кажа, линеен път, без да има някаква пряка намеса, се променя усилието в предните колела. Вероятно точно тази информация се изписва като данни върху работата на пилотите. Дали е точно така, не мога да бъда абсолютно категоричен, просто казвам, че това са предположения за това по какъв начин системата остава пасивна. Т.е. няма промяна в съотношението, но все пак има разлика от гледна точка на това колко енергия отива през задните колела към моторната група и колко остава. Самия пилот вече допълнително може да промени това съотношение с превключвателя на вулана и в
тази посока би могло много да се работи, защото те действително първоначално от Racing Point казват, те имат програма, зададена програма, която следи движението на автомобила в, в обиколката и съответно преди конкретни места на пистата променя баланса, което от FIA казват, че не е точно така. Значи има някаква сива зона, за сега нека така да я наречем, в която Renault оперира с работата на своята спирачна система, без да има активна намеса от страна, не толкова на бокса, колкото на самата кола в тези съотношения, но съществува промяна. Аз също смятам, че може би не можах съвсем конкретно да го обясня, но действително няма и достатъчно информация за това как точно става този процес. Действията на комисарите в случая са действително много интересни. Какво от тук насетне ще последва, предстои да видим. Има естествено и по-обобщащи коментари за това, че Renault биха си тръгнали, ако нещо подобно като изключване на техния отбор от шампионата се случи и така нататък, което аз честно казано не смятам, че е възможно. По-скоро ще бъдат изследвани още и още така техните спирачни системи, начина им на работа, на трансфер на енергия при спиране и евентуално, вероятно, ще бъдат поставени допълнителни сензори и ще бъде направена такава корекция, че да няма дори минимално изменение на усилието в предните и в задните кола, което не е пряко зависимо от това, което пилотът е направил. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.